Казахте, че сте била на 20 няколко години, На 20, когато точно. Да, сте влезнали в телевизията. Каква беше тя тогава и каква е сега? Това бяха едни съвсем различни времена, романтични. Първо нямаше толкова много пари в телевизията. Разбира се, нямаше и много хора, които да разбират от телевизия. Да речем, нашето поколение сме хора, които сме се учили да правим модерната телевизия такава, каквато сега я виждат хората. Беше много интересно, защото всяко едно нещо, което е ново, на нов терен го правиш, винаги ти дава свобода и в същото време ти те учи, без да имаш ограниченията на сегашното време, защото сега много по-трудно младите навлизат в този бизнес. В същото време нямат много добри учители, защото, за съжаление, качеството в телевизиите, дори в тези с големи претенции, е изключително ниско спрямо 2022 година, къде се намират телевизиите в света и къде се намираме ние. Как ще коментирате вие ситуацията, в която живеем две години? COVID-пандемията, тя се появи от нищото. Никой от нас не знаеше какво е това, дори самите лекари. Изведнъж се появиха хора по медиите, които започнаха да казват колко е страшна тази болест, колко тя е трагична, как ние трябва да правим това и това. Появи се щаб. Смятате ли, че тази информация, която беше поднесена от самото начало, беше поднесена по правилния начин от точните хора? Аз смятам, че всъщност България избегна първата вълна благодарение точно на това, защото се даде думата на специалистите. Когато има един проблем, той се решава на най-високо експертно ниво, иначе няма да си правим държави и болници. Просто всеки ще си казва какво си мисли, така известното, всеки сам си преценя. Да. И ще станем една джунгла и затова ще сме на 150 и не знам си кое място по всички. Факт е, че България избегна много жестоката първа вълна на COVID благодарение на бързите мерки, неочаквани за мен. Много строги и много бързи, които взе правителството и след това успя всичко да провали за 6 месеца. Чисто хипотетично, вие как бихте структурирали една такава кампания, да речем, за разясняване за вакцинацията срещу COVID? Аз много харесвам френския модел. Французите направиха не изключително готина, тренди и такава кампания, в която ти не трябва да плашиш хората. Трябва да ги убедиш, че всъщност всички искаме да живеем нормално и това е начинът да се върнем към нормалния си живот, а не да ги плашиш. И не да, тук се правиха някакви глупости с хора в болници. Не трябва да плашиш хората. Да се заиграваш със страха на хората е най-лесното нещо, защото всички се страхуват от нещо. Всички се страхуваме най-вече за здравето и живота си. Това е инстинктивно. Трябваше да бъде по-положителна, трябваше да бъде дългосрочна, трябваше да се говори, а не да се дискредитират. Тук няма други гледни точки. Друга гледна точка може да има дали да съм с руса коса или с черна коса, защото пешоша ме харесва. Когато става въпрос за живота и здравето на хората, има една гледна точка и то е превенция и защита, и затова има държави, затова има правителства, затова има хора, които носят отговорност. А как трябва да изглежда истинската журналистика и новите медийни послания? Изобщо вие виждате ли и надявате ли се да се случи някаква промяна, която всички тези журналистки, за които вие току-що говорихте, че просто вземат интервюта, да се научат как се прави? Или вече чак е късно? Да се научат, не знам дали може да се научат. Може би с хора, които разбират, защото повечето, например в BTV, в началото ние бяхме поканили специалисти от Съединените американски щати, които обучиха екипът. Сега, разбира се, средата, в която човек функционира, по някой път може да така да му промие мозъка, че той да забрави какво е учил. Въпросът е, че няма невъзможни неща. Няма такова нещо като безнадежно. Безнадежно е едно единствено нещо. Да. Всичко може да се поправи, но това е дълъг период и това трябва да бъде по един и друг начин и държавна политика. Защото ако политиците в България не разберат, че без работещи медии това не работи за тях, а работи против тях, те го разбират обаче като паднат от власт, така се явно толкова са им възможностите, ние никога няма да бъдем държавата, каквато искаме да бъдем и в която се стремим да бъдем. Тези неща не стават лесно, те не стават от днес за утре, не са пожелателни, изискват време, усилия, интелект и пари. Що е то клиничен ароматерапевт? Да. Клиничен ароматерапевт е титла, която в България не съществува.
Но аз съм учила в Лондон и в Великобритания. Мога да практикувам и в клиничен контекст, т.е. мога да бъда терапевт в болница, в родилен дом, в дом за стари хора, във всякакъв клиничен контекст, където има приложение на етеричните масла. За да се придобие тази титла, в Англия има доста конкретни стандарти. Аз съм член на борда на Международната федерация на професионалните ароматерапевти там. И всъщност тази асоциация е една от асоциациите, които определят стандартите за образование. Какво трябва да научи някой, за да има титлата ароматерапевт или да има титлата клиничен ароматерапевт, което включва освен образованието първоначално. В моя случай аз съм учила една година, през уикенд летях до Лондон. Имахме целия уикенд в занятия. След като свършихме теоретичните занимания, трябваше да имам практика с клиенти, както и да напиша дипломна работа. Така че това е, когато се сериозно учиш. Сериозно обучение. То си е след дипломна квалификация. В Великобритания е много популярно и много хора това го правят по средата на кариерата си, решават да сменят кариерата си и всякакви такива след дипломни програми и обучения тотално можеш да промениш живота си, ако искаш. Което на много хора всъщност им се случва. Нали? В един момент казваме, втръсна ми това, с което се занимавам или искам нещо ново да науча. Понякога остава хоби, понякога променяме. Но така или иначе, това, което в последствие се изисква, за да продължиш да практикуваш, е или да практикуваш в клинична среда, или трябва да си поддържаш знанията на ежегодна база. Всяка година се изисква, за да ти препотвърдят членството в асоциацията. Примерно, да докажеш, че си направил между 12 и 24 кредита часове в поддържане на знанието. Нещо, което тук доста по-рядко се случва, но това е изискване, за да можеш да поддържаш квалификацията и титлата и да можеш да практикуваш. Така че това е клиничен ароматерапевт. Отново тук го няма, но там е доста добре установено като модалност. Добре, но сега се сещам, че понеже ние като здравна телевизия основно наблягаме на здравето, а последните две години здравето основно беше свързано с COVID, и се появиха много публикации, много изказвания, че този COVID вирус всъщност може да се лекува и с такива етерични масла. Има ли истина в това? Значи, първо на тема COVID, това заболяване го има от две години и половина. Да. Наличието на научни изследвания, по която е насока да е, нали, с ваксините вече имаме невероятно голямо количество наблюдения, просто защото не знам колко милиарда вече са вакцинирани. Да. Там, така. Но изследвания с етерични масла, публикувани, има няколко малки, но за да имаш статистически значима извадка, аз не съм виждала статистически значимо изследване за маслата. Това е на тема COVID. Но на тема маслата по принцип има доста широк набор от етерични масла, които имат антивирусни свойства. Понеже COVID, както и много от другите вирусни състояния се предава по въздушно-капков път, ние можем да повлияем на ниво пречистване на въздуха и на ниво първи симптоми, докато той циркулира в носоглътката. Защото знаем вече, че повечето хора, които и в началото стигаха до доста тежко, до тежкото състояние, става въпрос за слизането на вируса от носоглътката надолу. Идеята там е да може да го спрем от размножаване и от тежко, от много бързо размножаване на вируса в носоглътката и слизането надолу. Там е нещата, които могат да се практикуват, са по-скоро като превенция, отколкото или като профилактика, отколкото като излекуване веднъж. Mm-hmm. Значи, не дай си Боже да стигнем до разпространение надолу и до интензивно отделение. Не. Но
превенция или намаляване на товара, защото това беше нещо друго, за което много се говореше в началото. Тежките случаи много често бяха свързани с много по-голям излагане на много по-голям вирусен товар. Да. Тоест вдъхнал си много, вдишал си много повече вирус, който много по-бързо се размножава. Да. Така че от тази гледна точка може да се помогне с превенция за намаляване на товара. Включително аз тук съм ви донесла, има примерно, това е спирт с разтворени етерични масла, който може да се пръска във въздуха. Така. Едното. Другото е на маска, примерно през есенно-зимния период. Ние като започнахме в семейството да летим отново, това, което правехме на маските, пръскаш. То те предпазва, защото вдишването на тези масла, него, да. Да, те помагат за намаляване на размножаването на вирусите. В общи линии за това говорим. Но да се спекулира, че ще те излекува веднъж, доста сложна е темата, защото да. Отново, кой се разболява? Повечето хора, дори и COVID, го караха леко. Интересно ми е, вие споменахте, че има няколко базови масла и отделно има още 70 или 80 вида, казахте. Как можем и изобщо удачно ли е да се съчетават тези масла и в какви случаи се прави това? Така, значи всяко етерично масло трябва да бъде разредено в база. Етеричните масла се разреждат, разтварят или от мазнина, или от спирт. Някои восъци също разтварят етерични масла. Така че етеричното масло, макар че на български казваме масло, той на английски е oil, то не е мазнина. Всяко етерично масло има много специфичен и много различен химичен състав, който обуславя свойствата му, но те не са мазнина. Мазнината ги разтваря. Но когато разтваряме, винаги трябва да работим с мазнина или спирта в да, както нещо казахте, такова тук, е подходящо, да, на кожата не е подходящо да слагаме директно спирт, защото да, в един момент се, да, изсушава и ще имаме други проблеми. Така че комбинирането на маслата, ние казваме, че много често е добре да комбинираме масла, различни етерични масла, защото в синергия комбинирания състав, химичен състав на различните масла води до по-добър общ ефект, отколкото да използваме само, примерно за успокоение, може да използваме само лавандула, но ако я комбинираме с тамян и с цитрус, ще получим по-добър общ ефект, защото докато лавандулата действа седативно, а тамяна отпуска, примерно, мускулатурата. Трябва сте да ни донесли едно масло, което споменахте в началото, че прави, че е интересен цвят. Да. Може ли да ни го покажете? Да. Значи, принципно, етеричните масла най-често са прозрачни до бледо-жълти. Има няколко масла, обаче, за които това не важи. Сега ще ви покажа едно. Аз го обожавам. Трябва да ви кажа, че когато започнах, когато за първи път подуших, това е лайка. В случая е немска лайка. Немската лайка е лайката, която расте и в България. Има друга лайка, римска лайка, която е жълта и прозрачна. Но немската лайка в нейния състав има камазолен, се казва, химична съставка, която при парната дистилация, която при парната дистилация имаме висока температура, води до отцветяване в синьо. Камазолена става син. И по този повод маслото от... Сега да видим. Ето го. Да. Маслото от немска лайка. И синьо. Синьо-зелено. Синьо-зелено, да, синьо-зелено зависи от къде идва лайката, от географска ширина, от почвата. Някои са по-зелени, някои са по-сини. Но ето това. Това масло го обожавам. Когато за първи път го подушиха, лайките, те миришат на аптека. Миришат на аптека и мене някак си... Ох, да. Така, така бях аз първия път да, живота си, когато съм по душа. Не, но след като работя вече повече от 5 години с масла, обожавам лайките, защото са, те наистина са невероятно лечебни. Синята лайка
примерно при отит, при болки в ушите, при всякакви възпаления, има много силни антивъзпалителни свойства. При всякакви възпаления, включително примерно при синузит, може да се направи масло, което да се слага на синус, върху синусите, при гнойни възпаления също. Всякакви, невероятно бързо работи. И аз много е интересно, когато работиш с нещо и му видиш ефектите, аромата остава, се обръща. Той се, аз вече го обичам, защото виждам какво прави. Когато видиш дете с болка в ушите и на другия ден няма болка в ушите, ти няма как в един момент да не почнеш да имаш тотално различна асоциация с маслото. Така че това е синята лайка, много я обичам. Да, ето. И за съжаление времето ни изтече, защото с вас разговора и времето не се усеща как минава. Темата за ароматите, етеричните масла е необятна, така че си запазвам правото да ви поканя отново да си поговорим и какво друго, за какво друго помагат тези масла. Благодаря ви отново, че приехте моята покана и бяхте при мен. Благодаря. Милена Иванова беше мой гост, а ви останете с програмата на Code Health TV. Вие сте от дълги години в България, но сте родена в Русия. Защо избрахте точно България? Какво ви впечатли в нашата страна? Аз живея в България 30 години и искрено искам да благодаря и българи, и българска земя, че ми прие, че ми даде шанса да бъда успешна, да се развивам. Взех България най-ценно, което има е българско семя и родих българче. Гордея се с него, великолепна душа се получи от тая смеска между българо-руска дружба. България е една древна държава, която се намира на много специално място. Няма кътче в тая страна, гдето не съм посетила. Мога да ви разкажа за всяко едно историческо място и за всяко едно космическо послание, което има на тази прекрасна земя България. Древня, велика и вълшебна. Не забравяме, че при вас се добиват най-чисто уран, най-чисто българско масло, розово масло, най-добро българско злато, който, за съжаление, изнесено от България, се изнася, но надявам се, че с промени, с нови неща, ще можем повече неща да върнем в България, да запазим тази история, тая древност. И за това нещо аз искрено служа като човек в сърцето и в душата си. Живея в България, обичам България и ще бъда в България. Всички тези катаклизми, които се случват, вие изброихте и COVID-пандемията, и войните, и това, че умират деца от глад в Африка и всички тези неща, това ще ни направи ли, ще ни научи ли да сме по-добри, да сме по-човечни? Този процес е постоянен и той е процес на развитие. И естествено тези, които могат да погледнат нашата планета Земя отгоре, а не да фиксират се в точното място и точното време. Сега, точно, например, в Украина, в Донбас да съм. И страдам от това, че падат бомби. Да, това е така. Обаче, ако погледнеш цивилизационно, мащабно планетата, естествено нашите души имат такъв път, който трябва да извървят, и той е в позитивна, в слънчева страна. И трябва да бъде, пътя ни трябва да бъде светъл, защото тогава ставаме по-добри. А вие казвате, че апарата прави снимка на душата и преражданията, нали? Виждате преражданията. Колко назад може да видите едно прераждане или вижда се само последното? Как се случват? Разкажете по-детайлно за цялата тази система. Снимка се прави на момента. Това е обикновена снимка на човек, която е в правилна форма. Трябва да бъде като за паспорт, за документи. Тази снимка се обработва в специална програма и на компютъра виждаме снимки, които сме сложили за обработка. Когато ни получаваме тези снимки, аз забравих въпрос. Замислих се и забравих въпрос. Дали... при раждане. Да. Как се виждаме при раждане? Да. Всяка една душа има ангели-пазители и духовните ни учители. На мен ми е разрешено, или на оператора, който работи на този апарат, разрешено да каже на тази душа толкова, колко разрешават ангели-пазители. Защото ако кажеш цялата информация, човек може психически да превърти. И той ще получи
и ще ми се даде да му се каже информация само толкова, колко може душа да му понесе. Понякога ми се дава 10 прираждания. Мога да говоря с часове с един човек. Понякога се показва само 2, понякога 3. Основно и средно за тези всички години, аз съм прегледала може би към 3000 човека, основно средно за един човек, ни говорим за мега звезди, нали, или да, за някакви супер развити души, показва се 3-4 прираждания, което абсолютно достатъчно душата да тръгне и да си развива и да си търси пътя за нейното развитие. А сега ще помоля колегите, ако могат да я пуснат. Това е на колежката Мария Бонева снимката. Да, за нея мога да кажа, че е уникален светъл човек. Погледните отляво и отдясно две различни снимки. А защо? Горе пише жизнен портрет, да, и духовен портрет. От това ще бъде дясно, да, или ляво? Това е дясно. Дясното. Ние виждаме жизнен портрет, така ни виждаме Мария. Уверена, силна, смела жена, която е уверено върви. Сравните сега е духовен портрет. Такава е душата. Нежна, финна, по-слаба от жизнен портрет. Да, изглежда портрет, много, да, свежа и някак си много открита. Да. Мария я познавам лично. Трудно ми да, нали, и не трябва пред публика да говорим за всички неща, но искам да кажа, че тя е уникален светъл човек. Идва от планета Сириус Б, сирианка. И това, което случва се при нея в този живот, е, това е последствие от едно прираждане, свързано с това, че тя е била император. И този император, който тя е била, тя е нанесла много силни наказания в нейната империя. Тя, когато тя ги наказвала, тя е злословила много, с устата говорила много ненужни думи. И от това прираждане се остана един проблем, в който в този живот тя и го преодолява много добре. Трябва да говори само мили думи, да си усмихва се. А и тя наистина е такава, ние я познава. Да. Ето, а вижте, това го, какво показва? Е, за него говоря, за император. Той беше обезглавен, беше му изваден език и изгорян. И в този случай тя е да знае, че управлява огромна империя и трябва да управлява само с добри думи и добри дела. Това е малко за нея, да ни влизме в вашия портрет. Тук да виждаме, вие сте били в прошлое, в минали живот сте били в църква, сте били монахиня. И възможно сте водите много начин на живот закрит. Бих ви казала, ходите повече на купони, веселите се повече. Или ако го правите вече, не, значи сте преправени. Още не. Значи, вижте каква е разлика между духовен и жизнен портрет. Значи, душата ви все едно, гледаме лявата снимка, присвила очите, закрила се, като закрита. Бих ви дала крила да летите като една пеперуда, да можете да видите света по-красив. Може би някога сте били като Леонардо да Винчи, такъв един суров, природен изобретател, който е никога не е знаел какво е пеперуда. Много затворен начин на живот твоите. Отворите малко крилата, изведете крила от гардероба, полетите като феечка, да. Другото, което добре бих ви посъветвала да поговорите, вижте каква имате в душа, видите какъв път интересен в душа, духовната чакра ви, сърдечна, извинявайте, чакра. Много интересна. Поговорете с женски род, мама, баба, вие. Има нещо, което има кармично обременение по женска линия, което трябва да почистите. Аз не съм специалист, има такива, намерите. Той сам ще се появи, защото вие вече знаете, що по женска, да, линия, във вашата кармична женска линия е нарушение, което трябва да се почистите малко. Вижте, все едно сте прикрити с черна вуал отгоре, което значи пътя да не ви бъде открит и крилата да не можете да ги сложите. Други възможности на този кристал, те правят една като фония с огромна вход на информационен портал откриват. И когато пускаш този кристал с хора, които разбират, тогава ти можеш да контактуваш, да си срещаш се с международни галактически форми и така нататък, с различни видове извънземните. Тези кристали, толкова ми е интересно за тях, защото български уран ражда тези кристали. Разбирате, затова и земята ви е свещена. Ако
дето да копнеш при вас, там е злато свещено, тук уран свещен. Отгоре на всичко, ви сами, като българи, който цял живот живеете на тая мина уранова, ставате тези кристали проводники на висши сили, които има. Не случайно в България толкова много хора с паранормални способности. Не случайно то Баба Ванга е при вас, и Динов, и всички други велики хора, които има. И въобще християнството излиза от вашата страна и богомилите, които запазили древното учение, за богомили, което е велико. Невероятна, невероятна земя България. Невероятна. Нашата концепция е изцяло различна от стандартната концепция за лекуване с таблетки и само лекарства. Ние съчетаваме уникални съвременни технологии, които употребяват физикалната медицина, ултразвук, различни видове тоци, затопляне, лазери, криокамери, дълбоко замразяване, минус 80, минус 120 градуса, барокамери, в съчетание с медикаменти. И нашата основна цел е да управляваме здравето. Защото всеки в една или друга степен се е излекувал от COVID или от някаква друга пневмония или от някакво друго тежко заболяване и се чувства субективно добре. Нашата идея е това субективно здраве да го обърнем в обективно здраве, използвайки и дигитални методи, защото във всеки един от нашите апарати има заложени до 85 различни диагнози. Тоест, възможността да управляваме информационно целият процес на долекуване и поддържане на здравето ни дава възможност в един кратък период, сравнително от време, 2-3 часа на ден, няма как да бъде по-кратко, да осигурим един сериозен резултат, дългосрочен резултат, който да не налага всяка седмица да идваш, а всъщност след един курс от около месец да имаш сравнително добро, стабилно здраве в рамките на година, година и половина поне. Като навсякъде, разбира се, вкарваме и малко разкрасителна медицина, защото основният метод, който използва физикалната медицина, е подобряване на кръвообращението, поява на малки нови кръвоносни съдове. Тоест, не искаме по физиологичен начин да осигуряваме лечение, а не просто да тъпчем хората с някаква химия. Нещо, което много-много е интересно, започвайки да търсим специалисти и апаратура, с която да реализираме тази наша идея, ние направихме проучвания на производителите на медицинска апаратура в целия свят. И поискахме от всички да имат клинични проучвания, да изчетохме огромно количество литература, бих казала хиляди страници, и закупихме само такава апаратура, която доказано с клинични проучвания, регистрирани в научни списания, съответно могат да гарантират резултатите. Така че всичко, което сме намерили, някои от апаратите ги няма в България, други ги няма изобщо в Европа, бих казала, че можем да гарантираме с проучванията, които са предоставени към тази апаратура, резултата такъв, какъвто е регистриран.